Аз, Сияна и моя съпруг Николай ви каним всички роднини, съседи и приятели да споделим заедно радостта в сватбения ден на нашите деца Тихомир и Милена. Първия момент те пожелах. Разбрах, че ти си моята съдба, от Бог за мен създадена. Със специалното участие на сватбеното тържество, кръстниците Боян и Каля, тържеството ще се състои на 23 август 2026 година от 18 часа. За вашето настроение ще се погрижи оркестър Бошко Бенд. Вашите незабравими моменти ще заснеме камерата на вашите спомени Сашо Облакът ТВ. Заповядайте, очакваме ви! Най-щастливият ми ден, най-красивият момент, сватбен бус, танцувай с мен.